Здравейте, аз съм Дени. Ще говоря точно 3 минути, защото мисля, че за 3 минути може да дадеш много информация и най-вече да споделиш емоцията, която имаш в себе си за нещо. Ще говоря за сугестопедията и какво е тя за мен. Това лято имах щастието да изживея такъв курс. Огнян каза, че Ванина е ученичка. Тя не е само ученичка, тя е обучител. Сугестопед, заедно с доктор Лозанов те обучават. Аз бях така част от обучените, заедно с Милена и с Галя, която е в залата. След обучението имах възможност веднага да почна група. В момента преживявам и работя с този метод. Сугестопедията е едно чудо и магия. Вие ще видите на филмчето какво представлява. Това е начин на учене, който активира цялата ти същност, не само разума и логиката, а емоцията. Идва от един глагол, сугестирам, който всъщност на различните езици този глагол значи вдъхновявам. Идеята е, че човек, когато е вдъхновен, учи много по-лесно и забавно, без въобще да му тежи нищо. Всъщност това е една радост. Значи сугестопедията за мен е много прост метод, много красив, много приятен и много вълшебен. Хубаво е, че има презентация на метода и ще го видите. Така, този метод, моята много голяма мечта е да има катедри в университетите. Така, съвсем скоро се надявам много хора да имат интерес, да се популяризира, да го преживеят, за да може хората не да учат езици 15 години и накрая да кажат, ами аз не мога да кажа едно нещо на английски, испански, там каквото и да е, а просто те да го правят с желание, с любов, с емоция и така в един момент всички хора да почнат да говорят 2-3 езика поне. То въобще не е толкова трудно и сложно. Аз преживях такъв курс по испански, емоцията е невероятна. Аз след тези часове се прибирах, с Милена бяхме заедно в хотела. Аз четях на глас, пеех ми песнички, танцувахме. Това е нещо, което просто ви пожелавам на всеки един от вас да го преживее и да му се зарадва. Това, което видите сега, е и доктор Лозанов, и самата демонстрация на метода, и съм благодарна, че можах да споделя емоцията си. Направихме тук експеримент за учаване на 1000 френски думи в един ден. Аз събрах тия хора, не беха младежи, доста така солидна възраст. Цяла аудитория напълнихме. Една моя учителка по френски език, Иванка Димитрова от университета, им прочете тия 1000 френски думи. И те ги знаеха вече. Те ги знаеха. Ще кажете, това е чудо. Не е чудо. Човешкият организъм може много неща. Ние имаме скрити резерви. Затова имам куража да съобщавам, че сугестопедията е педагогика на скритите резерви. И умствени, и дори физически, това, което ви казвам за операцията. Когато направих този експеримент с запаметяването на тези 1000 френски думи, аз го докладвах на педагогическия институт в България. Там имаше чудесни педагоги, които възхитени станаха. Беше там Шаранко, който пръв каза, господа, тук нещо голямо е станало. Да не го подминавайте леко. И след него станаха и академик Сава Гарански и други. Развълнувани казаха, искаме да направим на този човек институт и там да обучава нас и други като нас и да развива науката. Така че моят институт, който го имах 20 години, не е даден от някого. Не е измислен. Той ми е даден тъкмо от педагозите. Те решиха, че в педагогиката има място за сугестопедията. Първо, ние никога не нагрубяваме ученик. Никога. Закон. Закон. Грубо дума, ако каже наш учител, айде вън. Уволняваме го веднага. Знаете, загубваш и работа при нас. Сори. Или не само груба дума. Може и съвсем нещо да каже, да изразя това, което не трябва да каже.
никога не трябва да поглежда на учениците си с неприязан. Никога не трябва да казва на ученика, не, така не трябва, сгреши. Не, о, чудесно се справиш, охо, ще се справиш, чудесно ще се справиш. Тук има много ученици мои и нейни. Един път ако може да стане, тя дали им се е скарвала в клас. Аз съм сигурен, че не е. Кажете, ако има такъв случай. Има поне 7-8 ученици. Няма такова. Но тя да е нагрубила ученици, не каза така не става. Няма. Това е. Значи и тази методика работи. Не е вярно, че не се скараш на ученика, той няма да се занимава, няма да ще. Така че това са неща проверени, проучени и действат. Така трябва в цялата страна да е тенденция все повече и повече това да се въвежда. Ако искаме да напредваме, ми почти ще те знаят. Да го преговорим, ще кажеш. Да не са го забравили. Те влизат в класна стая. Виждат една приятна стая. Хубава, приятна. Не както сега, да кажем, по-долова в гимназията и така нататък. И учителката влиза и започва и каза, може да покажеш интродукцията. Интродукцията да я видят. Ето тя учителка. Влиза в клас. Покажи им как. Една шапка. Ма ти няма шапка. Ами няма шапка, нищо. Дай една шапка. Една шапка им ти. Ще се импровизирам. Импровизирам, нещо. О, чудесно! Чудесно, да, това. Това е вълшебничество. Вълшебничество, да. Ами, добре. Значи представете се, че очаквате да бъдете научени на испански. Ще ви демонстрирам кратичко на испански. Вие не ме виждате. Предварително сте запознати с това, че нещо необикновено ще ви се случи, че тази методика не е както всички останали. И аз имам шапка, пера или пък съответно съм облечена по подходящ, необикновен за вас начин. И може би ще дойда с един куфър. Защото куфъра, там са всички реквизити, които ми трябват, за да мога да въведа лексиката, граматиката и всичко, което е необходимо моите ученици да усвоят. Първото е въведението, мъничко, само мъничко, по-испански. Ох, ми тя няма да ми стане. Добре. Оля! Оля! Que bien, como están? Como están? Muy bien. Muy bien, bravo! ¿Hablan español? Sí. Sí? Claro, hablan español. Oh, es impresionante, impresionante. No, impresionante. Pero, ¿me conocen? ¿Me conocen? ¿Me conocen? No. Pero, ¿cómo que no? ¿Cómo que no? ¿No me conocen? No me conocen. No me conocen. Pero que soy yo muy famosa. Sí, soy muy famosa. Soy muy famosa. No me conocen. ¿No? No. ¿No? ¿Seguro? ¿Seguro? Seguro que yo estoy seguro. Sí. Bueno, no pasa nada. Pero. Yo os conozco. Yo sé que ustedes son un grupo muy interesante. ¿Es verdad? Sí. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Claro que es verdad! Ustedes son un grupo muy interesante. ¿Sí? Bueno, pues vamos a ver. Yo soy... A ver, ¿cuál
es mi profesión. Yo soy muy, muy famosa. Muy famosa. Muy famosa. ¿Cuál es mi profesión? Sí, sí, soy muy famosa. Cantante. Profesora. Puede ser, pero no. Cantante. Cantante. Sí, cantante. También, pero más, más, más. Más, más. Bueno, profesora, cantante, más, más, más. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Más, más, más. ¡Ah! Bueno, sí, sí. Actriz. Puede ser, pero más, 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 más. Más, más. Limpiadora. ¿Limpiadora? Sí. Sábado y domingo. Se me terminé. Sábado y domingo. Limpiadora. Chustachka. Sí. Sábado y domingo. Sí, sí, sí. Vamos a ver. Más, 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 más. Una mujer buena. Una mujer buena. Dobrajna. Sí, puede ser, pero una profesión. Vamos a ver, entonces, ¿puedo? ¿Doctora? ¿Médica? Ah, no. Lo siento. No. Pero vamos a ver, vamos. Está muy cerca. Un poco estoy preso. Está muy cerca. Profesora. Cantante. Cantante, actriz, pero, a ver, ¿conocen a Pedro Almodóvar? ¿Sí? ¿Conocen? Él es muy famoso, como yo. Bueno, él es mi jefe. Él es mi jefe. Trabajamos juntos. Juntos. Muy bien. ¿Cuál es su profesión? ¿Cuál es su profesión? De Pedro Almodóvar. ¿Es actor? No. ¡Director! ¡Bravo! ¡Director! ¿Regisores? Sí. ¡Oh, yo no hablo búlgaro! Un poco. Ayuda. Ayuda, director de películas. De películas, de cine. Claro. Sí, ¿conocen a Penélope Cruz? ¿La conocen? Es impresionante, pero ustedes saben todo. Es que Penélope es mi amiga. Amiga. Bueno, Pedro es mi jefe. Penélope es mi amiga. Y yo soy también directora de cine. Bueno, pues trae de primero. Има вече записващи се за испанска. Ще пусна листа, да. Защо така започва? Защо така започва? Защото така никой няма да забрави това, което ще чуе и ще види. Знаете, че всичко емоционално и впечатляващо остава. Запомни се. Иначе като влезе учителя и каже, сега ще идем, деца, ти кой бърксва му зуб. Върши се по-предишно. Никой не го запомни. А така ще го запомни и завини. И всеки ще знаеш, това е игра. Приятна игра. Само първи ден. Така се въвежда. После другите дни по-лека има други неща. И така, това се казва.